много опасно, което е на път да се случи. В Европейския съюз предвиждат съвсем скоро, някъде може би ноември, декември, още тази година, да бъде въведено дигиталното евро. Дигитално евро. Идеята на това нещо е всичкия кеш в Европейския съюз да изчезне. Тоест на хартия да няма никакви пари. Да не можеш да имаш в джоба 5 евро, 5 лева или там каквато и да е друга валута, но става въпрос конкретно за еврото. Затова и големия зор ние да се набутаме също в еврозоната, за да можем да попаднем и ние в тази категория, в тази графа за хората, които ще бъдат дигитализирани и ще се ползват дигитално евро. Тоест, каква е идеята тук? Да нямаш пари. Да не можеш да имаш никъде скатани пари за черни дни, както ние в България обичаме да казваме. Няма да има никакви пари, които можеш някъде да скриеш. Някъде да си прибереш, да си сложиш в някакво пликче, в буркана, както има една шега тук в България, буркан банк или под дюшека и така нататък. Но, вие ще кажете какво толкова. Дигитално евро перфектно. Всички ще плащаме с телефоните, с картите, с някакви други устройства. Не е така. Не е така, защото когато ти не разполагаш със собствените си пари, много лесно може да бъдеш измамен. С едно натискане на копчето, гледали сме често по филмите, да, не е смешно, това въобще не е шега, не се мислите, че говоря някакви вредени кипели. Ти можеш да бъдеш изтрит от картата на земята, икономически унищожен, без никакви средства. Само с едно кликване от бутона, левия бутон на мишката, някъде по света, независимо къде. Решават хората, че Кирил Улев повече не им е изгоден, искат да ме манипулират, искат да ме контролират и ме изтриват икономически. И аз няма откъде да бръкна, няма откъде да взема. Там ще се превеждат парите от заплатите ви, там ще минават всички преводи. Дори когато дадете на детето си 5 лева за закуска, всичко това ще преминава през дигиталното евро. Така че, насочвам ви вниманието към тази опасност, която ни очаква. Бъдете внимателни, защото това има връзка с нещата, които ще ви кажа сега.